Добър вечер, следва Спорт по BTV, аз съм Гергана Гунчева. Ден за сбогуване и ново начало в Левски. Елин Топозаков поема сините и ще ги изведе срещу ЦСКА. Станимир Стоилов си взе довиждане с играчите, а тръст Синя България предложи да му прехвърли своите акции от клуба, но при едно условие. Стоилов мина през Герена, за да се сбогува с футболистите. Заедно с него си тръгва целият му екип и генералният менеджер Йончо Арсов. Айде, чао! От днес е временен треньор Елин Топозаков, който досега водеше дублиращия отбор. Той застава начело на сините за трети път и след седмица ще ги изведе в дербито срещу ЦСКА. По време на днешната тренировка на сините на стадион Георгия Спарухов бяха мажоритарният собственик Наско Сираков, председателя на управителния съвет Даниил Боримиров, както и Антон Краус, който през миналата година замени Константин Папазов в надзорния съвет. И тримата обаче не присъстваха на заниманието. В сряда Сираков ще внесе яснота за треньорския пост и вероятно ще говори за длъжността изпълнителен директор след уволнението на Ивайло Ивков. Специално за BTV Ивков обяви, че до сряда ще изпълнява задълженията си на Герена. Междувременно стана ясно, че от тръст Синя България обмислят да прехвърлят своите 10% от акциите в Левски на Станимир Стоилов. По този начин той ще влезе в клуба като миноритарен собственик. Условието обаче е преди това Наско Сираков да депозира в клуба своите близо 87%. Така именно Стоилов ще получи правото да управлява Левски. От генералния спонсор на Левски публикуваха отворено писмо, в което заявяват, цитирам, че финансовият надзор очевидно се очерта като най-сериозният проблем за възникналото напрежение. За нас истината е тази, която е подкрепена с факти и необорими доказателства и документи, а не подхвърлени думи, и сме готови да предоставим за това нужната документация. Край на цитата. Цялата позиция можете да прочетете на сайта ни btvsport.bg. Ръководството на ЦСКА осъди действията на част от своите привърженици при гостуването на Славия. През второто полувреме хора от червената агитка започнаха да чупят седалки по трибуните, след което ги събраха и запалиха огън. В позицията си от ЦСКА уточниха, че примерът, показан от група червени фенове, не подхожда на клуба. Призоваваме феновете да продължават да изразяват любовта си бурно и с красиви хореографии, но не и да унищожават имуществото на наш дългогодишен столичен съперник, когото уважаваме, написаха от ЦСКА. В ръкавиците на Полеви епизод номер 3 ви очаква на btvsport.bg. В него проследяваме последния ден на Тервел и Кобрат Полеви в Лас-Вегас и изкачването им на 168 метра над земната повърхност на една от най-популярните атракции. Здравейте, добре дошли в епизод 3 на нашата поредица в ръкавиците на Полеви. Добре дошли в Лас-Вегас. Неделя вечер с Тервел, Кобрат и техните диетолог Роб ти предстои много голямо предизвикателство. Те сме на едно от най-големите и най-посещавани места в Лас-Вегас. Сме малички, иначе когато човек погледа от високо, колко сме малки всъщност, когато се работи подредено, то нещо може да се състои. Аз лично не бих живял. Аз лично, при условие, че имам рая в България, къде да търсим на друго място. Завръщането на Тервел Пулев на ринга след близо едногодишна пауза е в петък сутринта в ефира на BTV Action. Ново голямо първенство предстои в каналите на BTV Media Group. От събота в ефира на Ринг и онлайн на voio.bg ще можете да гледате европейското първенство по вдигане на тежести. Останете с BTV новините. Хубава вечер!